2021 година дойде с прохладна пролет с много дъждове в района на Нови пазар. Въпреки това, в лозовите масиви на фирма Милена Plus U EOD няма и следа от мана. Колкото и внимателно агрономите да обследват лозите, изводът е само един. Редомил Gold Combi си е свършил работата перфектно. За Георги Иванов това не е изненада, тъй като познава отличните качества на Redomil Gold и сега отчита плюсовете на новия продукт, който надгражда утвърдения вече фунгицид на Синджента. От дълги години работим с Redomil Gold, който е един от основните препарати в нашата схема за растителна защита. Но тази година решихме да тестваме новия продукт, новия подобрен Redomil Gold, в случая Redomil Gold Combi, и направихме едно пръскане на една част от нашите площи с този препарат. Привлечен на това, че в сравнение с стария Redomil, този Redomil обхваща по-широк спектър от болестите. Не сме наблюдавали някакви признаци за развитие на заболяване. Изключително лесно се работи с него, на много добра разтворимост. Другото, с което така ни привлече новия Redomil Combi, е добавеният Full-5, който ни предоставя една допълнителна защита на растенията като цяло, в случая от видовите болести, като черно гниене, сиво гниене, червения бренер. Новото активно вещество Full-5, което по-рано споменахме, именно заради това активно вещество, връзката с кутикулата на самите листа, на листната маса на растенията, осигурява по-бързи ефект и допълнителна защита на растенията. Това, което от нашето стопанство харесваме в новия продукт Redomil Gold Combi, е напълно системното му действие и бързото му усвояване от растенията. Предстои ни още едно пръскане, което смятаме да направим с Redomil Gold Combi. Ще бъде включен в нашата схема за растителна защита и се надяваме резултатите да бъдат същите, както и с старите препарати и като цяло с цялата гама на Синджента.